Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Фъшън и този епизод ще си направя нов свят в Майнкрафт, в който ще оцелявам. Нали, ще ходим в Енд, в Недър, ще се бием с всякакви босове и така. Нов свят ще се казва Така. Оцеляване още от толкова затънява и му създаване на свята. Китайските иероглифи тук докато го създаде. Така, добре. И да, лаги малко, съвсем маничко лаги. Но докато се създаде, нали, Чунко Алабаба и той ще си се оправи. Как виждате, зарежда нещо тук. Така и добре. Започваме да спирам дърво. И ще оцеляваме някъде там, да, защото ми изглежда равно място. И така, добре, как ви вече с дърво, което си правим крафтинг тейбъл. Така да отидем насам, където оцеляваме сега. Така, място ще бъде тук, някъде, да. Не. Чудя се къде да бъде това място. Място ми изглежда хубаво. Пак лаги малко да знам защо. Така, добре, има овце, от които ще се направя сега. Така. Така, ето последните така, вече имаме 3, имаме дърво, така че сега трябва да си набавя малко храна. Така, вече имаме мед, но нямаме животни. Така, значи тук няма да оцеляваме, защото има само и само овце. Бог не е добре. Но нокта да търся някаква храна, няма да намеря. Там виждам кравичка. Крава. О, виждат ли я свалих или? Защо лаги, бе? Така вече има да се пържоли. Така. Оп, да искам. Така. Сега. Нека да отидем натам. И да вземем малко хубави неща, като камък.
тъмно е. Ето дойдат изградите. Някакво място като планина. Не знам. Мисля, не като планина, ами като пещера, за да уседнем там. Само за малко, като ми е нощта. Как аз си нагоре, какво? Това ме заминава. Мисля, че ми се видяха въглища. Да, но са чак горе, така че не може. Така, толкова камък мисля, че ми стига за цел, колко си направя айтеми. Така, значи кирка, пата. Падва. Забравих да направя нещо, което ще ми трябва също, но първо мисля да намеря начин, който е отгоре. Събиране дърво, сега го спечели. Да, фак. Разум. Ясните се, кончета. Винаги това трудно си играя, но трудно играя така. На мен не е трудно. Все още. Ето ги, бе. Ето ги, бе. Така, взехме въглищата, направихме печка, не сме. Сега ще направим печката. Така. И да. Така. И всяко дойде някой извод, аз съм готов. Тук се стъмни вече ще... Като вас можете да намеря още която ще ми трябва и това дърво ще ми трябва, което също ще дойде с нас. Така. Така. Това е дърво ще ни трябва, за да си направим къщата някаква. Така, стига с това обработено дърво, защото вече ни трябва и необработено. Почвам да взимам необработено дърво. Къде е това слънце? Омага, то не е загряли оттам пък ще за... Омага, нямам че не.
да се спавам зони, ще ме бъдат всякъде. Само още малко време да предполагам. Да обера тук дървото. Само тази неща, да, това значително достатъчно. Но сега след малко ще взема това дърво, лъгка. Така. Има още дървета някъде около нас. Така, за да не убивам само природата, ще посада и аз малко дървета. Но ето мога да спитам да използвам себе си. Така, че сме ден, както видите, и мога да събирам нещицата и да си изнасям бараните от тук. Така мисля. Уоу, я се махи до тук вие. Така, въглища горе, печка горе, дърва горе, тегло горе. Така. Сега да потърсим нещо от по-лучно дърво. Сега място, където да стоим вече. Кости отгоре. Ако не си крава, па... Бивам за ябълката мърши. Така. Сега да отидем някъде на по-малко място. Горе. И така, това ще е моето място тук за къщата. Нямам това повече място. И така, нека да започнем с първите основи. Така, значи основата първо там. Така, значи трябва до там да позаберем още малко камък. Защото къщата няма да е голяма. Първата къща.
И започна тази къща. Вече я строим даже. Така. 1, 2, 3, 4. И тук. 1, 2, 3, 4. Даже и супер. Така. Сега. Тук. Направо. Така. Май тук станаха 5. 4, да. Тук място за прозорец. Така. Отгоре. Така. Crafting table. This crafting table. Врата ми красни ятата. Тук така ще бъде вратата. Така. Сега. Тук всъщност не ми хареса точно как е. Това е малко по-добра идея как да го направя. Така. И така е по-добре според мен. Така. Так. Седи так. Ето. Така. Сега тук няма да е прозорец, а после дигнато така нагоре. Ето точно така. Това сега. Слагаме тук. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така. Да, харесва ми как изглежда. Значи тук така правим без прозорец. Тук вече правим едно с прозорец, но сбърках. Така и тук по същия начин. Едно без прозорец, да ви стигне мястото. Едно такова. И едно с прозорец. Да. Еп, да, стигна. И ми хареса. И така, сега нека да направим последното тук. Нещо. И там ми свърши това дърво до. И така, добре, да направим вече основите за първата ни къща, както виждате. Така. Когато се стъмни напълно, лягам да спа, това е леглото и гаса клипа. Така. Още не се е стъмнило, така че може да време докато загас клипа. Така. Това ще стигне, да, 15.
цялото нещо, което исках да направя готово. Така, оп. Видим, че какво. Пък мисля, че спах цяла вечност. Но как иде. Ще чакам да се пече другото. Как се правиш онова, това такова. И сега ще го направя. А първо искам да пробвам да направя едно нещо друго. Не. Беше това? Да, това е точно. Добре, готово. 6, само 6. След 6 за какво ще ми стигне? За нищо. Почти. Така. А има още да вълмен. Има 10. По-добре ще задържа още малко клипа. Може да ви стане с риск, да ви стане безинтересен по едно време. Ще задържа, за да направя цялата, смисъл почти цялата къща. Ще направя по-бързо. Така, добре, 4-6, мисля, че ми стигнат. Даже ще бъдат повече отколкото ми трябваха, мисля. И аз сега да правям нещо. Да. 10. Так. И да. Сега. Още 6. Така и готово. Нали, направих това, което исках да направя. И сега вече да направим един. Често. Направих един май. Да, един направих. Не знам защо. Така, които ще сложа тук. Така. Така и добре, това беше от мен за този епизод. Ако ви хареса клипа, може да се абонирате, да харесате или да коментирате.